Здравейте! Казвам се Изабела Витанова и съм мениджър проекти и снабдяване във фирма Lindström, която се занимава с текстилни услуги под наем. За нашите услуги, свързани с работно облекло и индустриални кърпи, използваме услугите на фирма Debulco, която от много години е наш партньор. Прави за нас различни шкафове, стилажи, за дизайнерски изтривалки. Също така се занимават и с доста специфични наши изисквания, свързани с складовите ни наличности. Те правят различни продукти от телва, марина и тръби и разполагат с изключителни специалисти, които отговарят на всички наши нужди. Изключително отзивчиви са и помагат винаги. Сроковете им са много точни, отговарят постоянно на всичките ни запитвания на време и изпълняват поръчките ни в срок. Искам да ви покажа и новия ни стилаж за дизайнерски изтривалки, изработен от Debulco специално за нас, по наш дизайн, като те, разбира се, са предложили промени, които правят работата ни още по-лесна и са оптимизирали решението по най-добрия начин. Би ги препоръчала, тъй като разполагат с високоефективни и иновативни машини, разполагат с локация близо до София, имат много добър персонал и изпълняват заявките си винаги на време.